Здравейте, приятели, с Гошко Покриви, отново завършен обект в град Велинград. При мен са чорбаджиите. Сега ще кажат няколко думи за нас. Здравейте от мен, намираме се в Велинград. Тази стара красавица, която е зад мен, още някоя друга година и прави 100 години, така че се нуждаеше спешно от ремонт на покрив. Разровихме се с съпругата ми в интернет, излезаха няколко фирми, но моето вътрешно девето чувство ми подсказа, че трябваше да звънна на ето този младеж до мен. Звъннах му, уговорихме дата и час, дойде, видяхме какво трябва да се направи и трябва да ви кажа, че когато човек контактува съвсем малко, разбира, че срещу него седи сериозен човек, както го и показа. Аз му се доверих, доверете се и вие на него, защото той е млад, работи в срок, качествено, което е важно за един клиент. Доверете се, пак казвам, ако ви предстои ремонти, и не съжалявайте, защото ще видите и ще се убедите в неговата коректност. Благодаря много, шефе. Бъдете всички живи и здрави и ако има нужда от ремонт, знаете на кого да се обадите. Да, звъннете, той е човека. Благодаря.